Здравейте всички ферми приятели на Span TV, аз съм Геймплея Рузни и това е Just Gameplay, 8 епизод на играта Need for Speed World. Ау, тук, ако съм. Играта онлайн, free to play. Тази игра съм играл преди една година. Това ми е колата, която съм имал. Mazda. Това е една от колите, първите, една от първите коли, с които започваш. То всъщност, колко спомням, избираш каква кола, нали, с кола кола да започнеш. Аз съм избрал тази и сега ще играем на някакво състезание. Не знам на какво състезание да игра. Даже като гледам, вече има и нов ивент, драг ивент. Но аз ще играя... Айде ще... бягам от полицията в този ивент. Целта ти е да стигнеш до финала без полицията да те спре. И то трябва да стигнеш до финала за време. Това, което спомням. Тук колите можеш да си ги... да си ги тунинговаш, да си ги апгрейдваш. Естествено, че ще ти трябва пари, за да ги ограниш така нататък. И за да получаваш пари, нали, играеш на състезания. И това е общо взето, което правиш в тази игра. Той ивент, Time Escape ли беше, скаш ивент този. Там ако гледам, ай сме само двама, да. Та заедно с него трябва да избягваме от полицията. Уау, не знам как... Не е много лесно да избягаш от полицията. Сега ви изглежда просто, не знам защо аз карам някакъв късмет да ги обикалям. Въобще не знам къде е полицията. Добре, те са зад мен. И с този... имам предвид този фрейм, но вече ми е трудно да играя. Е, сега за малко щяха да ме... Уау. Успяха да ме арестуват. А, мога да се разпална. Добре, сега ще се разпална. Добре, и него хванаха. Добре, провалиха ме се. Той е ясно особено. Трудно ми е да игра с тия малки фрейми, това само защото зареди фрапса. Нищо не печеля, не печеля репутация, както и фрейми не печеля. Сега ще си рапер на колата. Сега ще покажа как мога си тунинговата, нали, колата, например. Да окрасявате и така нататък. Слагате тук стикери, каквито си искате стикери, най-различни. Аз даже като гледам, имам някакви даже стикери. Доста стикери съм отключил. Уау. Те даже са някакви нови, преди не съм ги виждал. Да. Лимита ми 13 стикера слагам, аз съм сложил 11. И повечето ми стикери са някакви... Не знам, повечето са едни същи, аз просто съм ги удължил и съм ги смесил и станаха някаква различна форма. Например, това от картинката на иконката на Need for Speed Shift. Вътрено се получи. Ето сега ще е така, как ма си апгрейдвате. Ето тук моторите, най-различни части, спирачки. Ето тук си ги купувате.
Аз съм си купил естествено нали, така, всичко максимално до последната част. Гумите може да сменяте. И това също така е ново, Skill Workshop. Съм го разгледал и тук, например, ви подобрява, например, да получавате 3% повече пари от състезания и така нататък. И там други екстри. Много екстри. Сега ще изиграем някакво друго състезание, да ви покажа. От този ивент се прецаках Team Escape, да извивам с полицията. Така че сега ще игра на обиколки. Мултиплеер. Ето, вече намерихме играчи. Сега... А, не. Добре, значи е този с най-добре бронирана кола, тунингована. Добре, добре. Значи, добре, аз не съм най-зле. Аз съм още взето като втори, най-добре. Тунингован е апгрейдната игра. Ала, кола, аз по-игра. Това на създание видях колко точно обиколки. Сега ще разберем. Даже понякога е досадно, че докато чакаш, то вече на тебе ще се заредил нали, това картата и това състезанието общо взето. Като... Вече ти е заредена нали, играта такова, но на някои други играчи по-бавно им зарежда и трябва да изчакаш тях. И понякога наистина доста дълго чакаш да ти зареди играта, което е доста досадно. Веднъж чаках буквалния смисъл 15 минути някъде. А накрая се отказах и излязох. Айде да, това зареждане. Добре, скоро това няма да зареди, така че ще спра в рапса и ще го пусна като вече зареди. Ето вече зареди. Това пътъкно спрях в рапса, това вече зареди. Ех, не можах да направя перфектен старт. Ето, те не обичат те така да те засичат, да те блъскат, само колкото да не ги изпревариш. Досадно е. И забравих да мина по прекия път. Ето, сега минах тук. И вече изпреварих един. И съм на трето място за сега. За малко щеше да се пусна в тази кола. Имам при по-миналото такси. Добре, май, почти всичките сме с Мазда. Май. Ето, това ви говоря. Точно да го изправиш, то естествено ще те блъсне, за да не го изправиш. Това е класическа тактика. Но ако изкарам някакъв късмет, мога да го изпреваря. Сега, например, ако не мина по прекио, аз мина. Не успях да го изпреваря. Доста е бърз. Дори тази кола се прецака. Е, стай, този ще ми изпревари. И може да направя това, ще го блъсна.
Аз взе тук, тук всичките сме лайна, се блъскаме, за да не ни изпреварят. Да, значи две обиколки трябва да се направят. Аз съм на втората сега. Мога да го изпреваря, но той ще му бъсне сигурно. И то по прекия. Няма да го изпреваря. Това беше напълно... Аз тук въобще не сгледах този прек път. Ето това пред мен ще скочи. И ето. На трето място съм, да. Бронза. Ето, спечелих 1000 репутация и двойно са, нали, понеже съм с 3% направих да 3% повече да печеля. Пари съм с 5000. Сега тук избираш карта и мога да печелиш. Ето, сега спечелих 2500 още такова долара. И добре, хора, това беше за този епизод и ще се видим до следващия път. Чао!